YouTube, надявам се, че сте в топ форма, времето вече е прекрасно и е време за екшън. В днешното видео ви представяме едно мое участие, за което много благодаря на Георги Малчев от Explore Academy, а именно подкастът Explore Marketing в каналът Explore BG. Там си говорихме за това, защо всеки бизнес трябва да бъде медия. В това видео за първ път давам толкова много детайли за цялата медиа, която стои за всички наши канали, социални мрежи, какво прави екипа ни, как правим, какви са основните съдържания, които произвеждаме след това, как редистрибутираме информацията. Всички тези детайли може да видите в това видео, което ще бъде разделено на две части. В момента публикуваме част първа. Ще се радвам, ако някой сподели подобни практики, които прави в своя бизнес, за да можем заедно да обменяме информация и да правим бизнес средата в България по-качествена. Ако имате въпроси, пишете под видеото. Ще се радвам да стане хубава дискусия на тема Защо един бизнес трябва да бъде медиа. В повечето индустрии има хора, които създават добри практики и след това ги споделят и помагат на цялата индустрия да се развива. И днес сме избрали един такъв човек, Здравей, Жоро! Привет, же, да ме. ни кажеш за последните няколко години какво правите, за да развиете във вашата индустрия. Споделянето на добрите практики, структурирането на информация, т.е. някой, който започва от начало или обратното някой, който вече е качил нивото, за мен, вие сте пример за нещо, което може да се направи полезно в тотално различна индустрия от нашата. Правилото е много просто. За да направим нещата така, както в момента са структурирани при нас от гледна точка на съдържание, понеже това е контекста днес ние сме приели че нашия бизнес на първо място е медия и след това е бизнес с недвижими имоти. Без значение дали е инвестиционната ни компания или посредническата компания няма значение, но на първо място е медията, тоест това е онази организация, която генерира съдържанието за аудиторията и оттам нататък аудиторията се ориентира през съдържанието за всичко което правим, а не чрез рекламни фонии, търговски послания продажбени кампании и така нататък. Чукнеш буквално в Google Every Business Should Be a Media Company, ще ти излезнат много ресурси от различни компании. Аз лично попаднах на тази концепция от през Гари Вайнерчук и през неговите компании. Хората, които така са наясно в този дигитален свят и маркетинг и така нататък, би трябвало да имат информация. Но ам, сглабяйки вече целият пъзел на това нещо, защо трябва да бъдеш медия на първо място и след това да бъдеш на вторично място бизнеса, който всъщност е основната дейност. Оттам нататък започнаха да се разплитат малко по малко нещата, като а, при нас всъщност тръгнаха преди, не знам, може би вече, четвърта, пета година, а, малко по съвсем различен начин нещата и това е. Uh, едно наше много давнашно желание да помагаме на нашата индустрия, на брокерите на движими имоти да се развиват и затова създавахме едно, то тогава беше предаване, то даже не беше като подкаст, то после еволюира. Предаване следващото ниво, ще Георги, което помагаше на настоящи и бъдещи брокери да се развиват професията с недвижими имоти. И там искахме да споделяме всички наши практики, които ние правим в нашите компании и респективно да каним пък гости, които имат успешна кариера в нещо, тъй като ние вярваме, че успеха остава следи, и просто тези следи трябва да бъдат интерпретирани и адаптирани. На база на бизнес опита ми виждам поне няколко въпроса от като бизнес процеси, като да. казуси, си, които сте си вешили. Частта с това, че реално погледнато, хората отначало не знаят какво ги чака, какво е да работят там, така че имат нужда от една по-дълга пътека, да Те разберат всъщност какво ме очаква кои са най-лошите неща, които мога да очаквам, кои са добрите и така нататък. След това какви сегменти има много други неща. Аз използвам една метафора, че когато човек слезе на пазара на движими имоти, влиза в тъмна стая, нашата цел е да светнем лампата. В този контекст, много да конкретно. И след това идва тази част със светването на лампата. Същност хората започват да търсят супер много съдържание. Тоест, вие във вашия случай, понеже интересът е много голям, не е като да кажем да си купа вафла или да mm. си купа някаква бисквита. Всъщност интересът е толкова голям, дали става дума за бъдещата ми работа или за нещо, което сега за първ път ще купа или ще продам или го правя вече професионално като инвеститор, да, но интересът е огромен да, и факт. е логично да искат да изтеглят съдържание. И другия процес, за който аз поне се сещаме, обучаването. Същност mm -hmm. създавайки лично според мен този ресурс сте покрили и една най-малка част от предизвикателствата, при които всъщност ти трябва да направиш така, че екипа ти, бъдещите екип, ако искаш даже партньорите да знаят всъщност вие как работите, mm -hmm. как да се подхожда, кои са добрите практики и ние се опитваме по същия начин през Explore Academy всъщност и, и екипа, и бъдещите кандидати, и цялата индустрия да Добавяме стоеност. Да, в крайна сметка, ако се погледне малко повече в а, дълбочина а какво зад науката на бранда, всъщност а, информацията, която изкарва бранда към своите аудитории, о, определя възприятието на потребителите към бранда обратно. И а, колкото повече информация пък има, то това е всъщност нали, контекста на медията зад един бизнес, колкото повече информация има при потребителите, толкова по-освен, че е по-ясно възприятието на потребителя към бранда, толкова е по-качествено. В случая. И от тук нататък вече идва селекцията на каналите, по които искаме да комуникираме с потребителите, и е нещо изключително важно, което трябва да има преди всеки бизнес е, че не трябва да ограничава своите потребители как да консумират информация. Някои обичат да четат, някои обичат да слушат, трети да гледат, и ние като медия, трябва да направим така, че да можем да създаваме едно съдържание през различни Абсолютно. призми. Аз бих казал: Ви им давате изживяване. Брандът е очакването Абсолютно. за изживяване и натрупването на определен тип изживяване и вие всъщност така правите, че давате изживяване, което хората искат, те го изтеглят като съдържание и както ти каза всъщност всеки определя къде иска да е това изживяване. Абсолютно. Много, доб... Много добра идея. Защото те са а, канали на комуникация и след това всеки пък канал на комуникация пък си има канал на дистрибуция. Нали? Сега това вече са всички. Да, ако е писмено съобщение, примерно, ако искам да направим блог пост, реално в момента може да го пуснем в сайта си, в блога си, може да го пуснем във Facebook, и частично в LinkedIn, защото LinkedIn има ограничение на дължината на постовете, но пък можем да заобиколим малко ограничението и да направим статия в LinkedIn. Въпреки че органичният трафик в LinkedIn на статии е 20 пъти по-малък от, от трафика на постовете. Ето тези неща са да. изключително важни. Когато но и, е и те работят по темата. Примерно дали ще бъде нюзлете. Да, нюзлетера също раздължен. е едно ново попадение да. в LinkedIn. Давай, тук да. да те попитам, да. понеже аз съм ви оценявал като кандидатура, когато кандидатствахте, и примерно ми направи впечатление, че а, uh, почти не влагахте усилия в uh, стилването на блокпостовете. Т.е. създавате един подкаст, един епизод, нещо, което носи супер много стойност, но след това при дистрибутирането не го полирате, т.е. не mm -hmm. се стараете. Има елемент на брандинг, разбирам от кого е, но не изглежда като много пипното, много изпипано. В един... Това е било съзнато решение, липса на ресурси, т.е. фокусирали сте много повече върху производството на епизода, като ти каза медия. Mm -hmm. Аз се почувствах точно в медия. Звъни ми Штелян и казва «Каняте за след 3 седмици за епизода». Da, да. Еди кой си ще ти звъне? След това да. ми звъни, след това ми пуска втори мейл, трети мейл и така нататък. И то наистина си в подготовка, в продукшън, в една медия, в mm -hmm. нали? която виждаш много ясен процес. Така че този процес аз го изживях, нали? да. ела до еди колко си часа. Соответно, това когато ти... още се срещахме физически, ти... после минахме онлайн. Ти... Тази част аз и изживях, да ми кажеш. Другата, която е по-скоро социал-медия дистрибуцията, поне ми да. създаде впечатление, че тя не е била толкова ключова, критична на етапа, на който тогава оценявах. Да, въпрос на а, адаптиране на идеята а, с а, определени системи като бекап процеси. Що се касае до цялата social media среда, а, за нас на първо място беше важно да произвеждаме продукция. Това беше в началото. Във времето това нещо започна да се развива като процес, като екип, като тестове. Uh, Тоест въпросният репърпас, ние така го наричаме. Имаме Тука пилар... доста, доста гави ви да, подход. Да, точно така. Аз затова почнах с него, защото нали, няма какво от това. Е. Аз постоянно го пропагандирам това. Просто защото е супер полезно един от най-практичните подходи да създадеш медия за бизнеса си. И не случайно го казвам. Има един пилър контент, който е този главното съдържание, което приемно може да бъде подкаста или може да бъде някаква серия, която записваше така нататък. И този пилър контент от там нататък може да съществува самосиндикално, може да съществува и под формата на различни видове подсъдържания, който е въпросния репърпас. Тоест сменяме целта на главното съдържание го правим на подцелички. Обаче единственият проблем е, че на въпросния репърпас му трябва екип, трябва му ресурс. Нали, от там нататък му трябва дизайнер, трябва му копирайтер, трябва му някой, който да вземе ключовите послания от подкаста, защото ние примерно с теб, всяка си говорим за 30 минути, ще генерираме, да речем, между 12 и 22 ключови послания, които могат да се пускат самостоятелно на някакви колажчета. Обаче за целта ни трябва някой, който да скриптира епизода и някой дизайнер, който да ги сложи на колажи. И трети, social media provider, примерно, който да ги пусне по различни ни канали. Да не говорим, че може би ни трябва и четвърти, който е community manager, да гледа коментарите отдолу да интерактва с аудиторията и да види под коментарите дали ще излезе пък нова интересна тема, която да я вкараме в следващия епизод. Е, за такава машина си говорим, която аз не мога да кажа, че ние сме достигнали дори на 20% като ефективност, нали, във връзка с това, което ме питаш, доколко го полираме и а, за всичко иска време, иска тест, иска екип. А, това е един от проблемите, че имайки определено виждане за процеса, сглавянето на екипа е много важна задача. Има много видеографи на пазара в фрилански групи и така нататък. Казват аз съм видеограф, аз съм видеограф, аз съм видеограф. Обаче примерно не повече от 5% от хората могат всъщност да направят това, което, поне което е в нашия екип като идея. В някоя друга фирма нали, може да, да се случи това нещо. За нас е важна автентичността, т.е. ние не ни искаме скъпо полиране, а, понеже тук може би е някаква друга нотка, която мога да кажа, че ние имаме може би на две разделено съдържание. Едното е снимаме конкретно как сега с тебе снимаме, а другото е докато работим, ние просто снимаме. И а, това пък работното снимане, то трябва да е възможно най-автентично, защото ние всъщност снимаме докато работим, докато сме в срещи и така нататък. После само го режем и го пускаме, за да показваме на хората как работим. Не yeah. искаме да е лъснато или да yeah, yeah, yeah. изглежда някакси, да. Давай, а, Тук направо тогава да скочим, понеже каза как работите, да скочим mm -hmm. и в маркетинга на недвижими имоти. Да. А, тук а, да ни дадеш как ти би описал този. Тази, това е една много голяма индустрия с mm -hmm. много участници, с много сегменти. А, ти как бих би описал от гледна точка на маркетинга, какво работи, какво а, трябва да се има предвид, Тоест, начина по който. Ти би го описал като маркетинг, да. такъв, който е повече upstream, т.е. какви хора защо извличат стойности, и mm -hmm. вече, вероятно, по канали, по формати, нали, даунстрим маркетинга, т.е някакви неща, които работят, преди се работили или вече не работят. Така че да започнем с по-общото нещо. Да. Как, ти, как, би дефинирал маркетинг спецификите на недвижимите имоти? Ами в бизнес недвижими имоти ключовата дума е доверие. Айди, една от ключовите думи, да не казвам ключовата дума, но една от ключовите думи е доверие в две направления. Първо е клиентите, които ще се доверят на компанията и второ е брокерите, които ще се доверят на компанията. Тъй като една компания за недвижими имоти има две целеви групи като клиенти, които трябва да привлича. Крайен клиент, който купува или продава найма или отдава, и другото е брокер, който може да работи заедно с компанията. И в двата случая за нас е важна прозрачността, доверието, сигурността, и всъщност тези неща ги постигаме точно чрез медията, чрез различни видове формати. И а, може би от тук всичко, т.е., ако това е на върха на фунията, от тук всичко вече тръгва да се разбива от гледна точка на бизнес. Но а, без значение, дали някой се чувства комфортно или некомфортно пред камера. Uh, и може да го замени с подкаст без камерата, просто на аудио, или не става за нито едното, нито другото. Той може да прави блог, както ти имаш феноменален блог, uh, но нали, просто ти си късметлия да си окей okay с всичко, и с аудио, и с видео, и с блог, но но има хора, които само пишат. И знаем, че има феноменални блогове в световен мащаб, които са създали брутални брандове само през блога, а не през видео, YouTube, подкасти и така нататък. А, тоест, .е. ако имаме на върха идеята, че искаме да комуникираме определени ценности с нашите аудитории, което пак казвам за нашата индустрия, това е доверие, прозрачност, сигурност, защото ние работим с най-ценния финансов актив на хората, след това вече трябва да слезем надолу и да почнем да създаваме съдържание на тази тема. Разбира се, всеки един бизнес трябва да направи своето упражнение Тиренце Бранд Идентити, за да види точно коя е идентичността на бранда, която иска да комуникира с потребителите. Може да звучи частично научно, защото пише и диссертация на тази тема в момента. Но а, а, оттам трябва да тръгнем, защото когато създадеш а, дефиницията за твоя бранд, идентите за идентичността на бранда, след това можеш да го разбиш на много по-точки и всяко това нещо е съдържание. Така че оттам тръгваме. Супер. Да. А, аз бих и казал, т.е. имаме наистина някакви неща с които ние ще можем да, реално да даваме стойност и ти сякаш дефинирани много и контент пилари, едни да, стълбове да. на комуникация. А, да ни кажеш а, в вашия случай, за вашата компания, mm -hmm. как би дефинирал тези контент пилари. Да. Тоест, Супер. А, подзем, че те, те даже са се развивали през годините. Тоест, абсолютно. А, нали, следейки вие какво комуникирате, виждам, че в различни моменти имате наистина различни формати. надградено стойностно предложение, което нали, то се развива в различни контент пилари и вече форматите нали, те са вече и контекстуални включително и коя мрежа е популярна или да. а, така че да почнем от най-високото Контекст ниво. Контекстът е много важен, да. Да почнем от, от най-високото ниво, т.е. тази част като стойност предложение <coughs> при вас и съответно как вие сте я развили като контент пилъри. Ами аз не знам дали мога да кажа, а, че Ерик си е то, и другото е малко по-низко. По-скоро ти с това започна, че в различните ни етапи сме изкарвали различен тип съдържание, защото искаме да комуникираме различни неща. Първото със сигурност е следващото ниво, Штеляни Георги. Нали, първия подкаст, 156 епизода там а, дори не излиза този подкаст с идеята да се превърне в медиа, той просто излиза, казах какво е, за да не се повтарям. Един пилър контент. След успеха на следващото ниво решихме, че е добре, защото той беше малко брокерски насочен. Решихме, че имаме нужда от клиентски насочен формат. Тогава създавахме анализира изделката. Анализира изделката беше формат, който е в рамките на между 20 и 30 минути, в който всеки един епизод гостуваше наш брокер от Primo и правихме дисекция на конкретна сделка. От Етапа на комуникация с клиента, през всички видове казуси, документални, технически. Там между другото има адски много пикантерия. Снимахме 53 епизода точно от анализира сделката. Супер много конкретики институции, банки, съдя, изпълнители, кадастри, всичко има вътре намесено. Опитвали се да не спестяваме. Тук, там си бяхме навлякали гнева на различни институции, но просто се опитахме да изкараме нещата възможно най-прозрачно. Това звучи като мастер клас в тази част. Анализира сделката. Да, мастер клас, но безплатен. Буквално всяка сделка правим дисекция на различ... Всеки епизод правим дисекция на различна сделка. Снимахме го 53 епизода. Решихме, че може би започваме леко да а, припокриваме някои неща. А, уникалността на всеки следващ епизод ставаше все по предизвикателство. Не искахме да досаждаме, само защото видиш ли, има нещо готино, което правим. Ние между другото сме така, това ни е характерна черта. Ако видим, че нещо, не е, нещо спира да е интересно, нали, егото си е в джобчето, окей, okay, добре, тук свършихме хубава работа, приключваме към момента. Това нещо, пък, може би доведе съвсем естествено в синхрон с един... развитието на един от другите ни бизнеси, на най-новия ни подкаст. Той е подкаст изцяло и само свързан с инвестиции в недвижи имоти. И това е банкноти от имоти. Той се води само учителян. И там е строго темата за а, инвести... инвестиране в имоти. Гостите са такива, въпросите са такива, аудиторията е такава. А, мога да кажа, че от всичките ни формати, там аудиторията е най-ясно структурирана, с най-ясни интереси, с най-конкретни въпроси. Тоест, мога да кажа, че е най-качествена аудитория на този подкаст. Тоест, тук може би към аудиторията, която ни слуша и ни гледа, така посока на разсъждение, колкото е по-конкретно, толкова е по-може би качествена аудиторията. Може да е мъничка, може да има 220 човека, които го следят, но със сигурност трябва да знаят всички хора, че е много качествена. Друг пилър контент, който имаме, са срещите ни в офиса. Тоест, това са реални срещи, които ние си водим с нашите екипи, търговски срещи, оперативни срещи и така нататък, които повечето от тях се заснемат ние докато си работим и след това правим постпродукция. Тук е повече пък насочено, то е може би равно насочено и към клиенти и към търговци. Търговците, които имат интерес към бизнеса да влезнат за, зад колисите и в кухнята, а клиентите, които имат интерес пък към пазара, към сегмента да видят какво правят ини брокери всъщност докато си в офиса зад колисите. Това са ни пиларите. Мисля, а един друг пилар правим, който а, той е с предварителни теми, които слушаме от пазара, е, с сценари, транскриптирани, пред камера буквално, е, излизам, обикновено аз го правя това, говоря около 30 на минути за определена тема, после се урязва и излиза нещо между 10 и 15 минутно видео, което е Супер бързо, супер стегнато, покрива огромна част от информацията и тук ти го казвам вече като обратна връзка от аудиторията, защото това може би има 20 на епизода. Винаги хората казват много стегнато, много бързо, с много информация. Супер, те си го искат това. Да и а, ние гледаме всеки петък да пускаме такова видео в YouTube, специално то е фокусирано там. Супер впечатляващо.